Петрол. Енергия за хората. Гражданска отговорност за Европа при специални условия от Евроинс. За хората, които извършват престъпления, казваме, че са хора с проблеми. Когато обаче говорим за детска престъпност, тук вече проблемът е на цялото ни общество. Какво правите по това време на вечерта тук? Идяхме до магазина. До магазина? Какво си купихте? Сладко нещо си купихме. И вафли купихме. Не е ли късно за вас по това време? Се обаждаме на майка ни. Тя знае ли, че сте тук? Знае. Сега къде отивате? Прибираме се. В момента се намираме пред втори блок в квартал Слатина. Както забелязаха тези малките деца, на предишните нощни смени ги задържахме по сигнал, че отварят автомобили. Отварят предимно стари автомобили. По техни данни роват вътре и търсят дребни неща. Вземат от автомобилите. Задържани са много пъти за такъв род престъпления. В случая се занимава детска педагогическа стая към районното управление. Полицаите казаха, че са ви залавяли скоро да отваряте автомобили. Да. Защо го правите това? Мариан кара колата турбанка. Кой е Мариан? Брат ми, къде избега надолу. Защо отваряте тези коли? Не кара колата, вика, мога да кара, ми се качи и кара. Бутахме го и той кара. Се да запаля, ама не можа. А знаете ли, че това е престъпление? Знаеме. Защо го правите тогава? Ние му казахме да не пипаме нищо, той. Тази вечер затова ли сте тук? Пак да отварям? Не, пребираме се. Ходихме до магазина и се пребираме се. Добре, айде, чао! Чао! Много от тези деца, които са почти постоянно на улицата, без родителски грижи, без надзор, извършват доста противообществени прояви и престъпления, но те имат различни адреси. Ако сигнала е при съответния инспектор детска педагогическа стая, той може да направи предложение както до прокуратурата, така и до местната комисия за борба с също противообществените прояви, съответния район, в който живее лицето. В местната комисия, разбира се, сформира се комисия след не винаги своевременно, месец-два, за да се гледа възпитателно дело и се налагат възпитателни мерки по член 13 от Закона за борба с противообществените прояви за малолетни и непълнолетни. Това са едни 13 точки, като най-леката точка, разбира се, е предупреждението, най-тежките точки това са настаняване в СЕПИ и възпитателни училища и интернат, които стават пък чрез решение на съда. По-добре е тук, защото ако сме вънка в къщи, ще крадем още. Ти това ли правиш? Да. Колко време го правиш? 1 година. А от кога си тук в интерната? 1 ден вчера. Приятно ми е тук, харесвам. Вкъщи правиш ли тези неща, които правиш тук? Не. А какво правиш? Само мислихме да крадем. Какво да краде? Всичко. Пари, телефони, желязо. И как ги крадеше? Не така. Дай ми един пример. Разкажи ми някой път какво си направил. Някой път. То малко ли са да се сещаме какво сме правили?
Получи се сигнал в група детска престъпност, че 3 деца са избягали от дом за деца на територията на столицата и ние веднага започнахме действие по издирването и установяването им. Посетихме определени сборища, на които знаехме, че може да са децата на територия на столицата. Влязахме в контакт с роднини на тези деца, които са в провинцията и след около 2 дни се установи, че 3 деца се намират в провинцията, били са в дома на едно от тях, преспали са там и със съдействие на колегите от този град децата бяха установени, задържани и съответно доведени до столицата. Докато разговаряхме с него, се установи, че това дете, връщайки се обратно, докато са били в бягство, те са се връщали до София, е извършило едно много тежко престъпление. Убило е свое приятелче. Детето така съвсем спокойно и без някакви притеснения, съвсем приятелски и добронамерено ми разказа как двамата са се движили в един столичен квартал. Стигнали са до една река, където моста, за съжаление, не е бил безопасен, с парапети. Другото детенце, което беше по-малко от него, то беше около 6 годишно. През цялото време е плакало, защото е било жадно, било е гладно, не е искало да се движи с това дете, за което ви разказвам. И нашия герой, стигайки до реката, в един момент решава, че трябва да се отърве от него, бута го в реката. Спомням се, тогава водите бяха придошли, имаше доста силно течение и всъщност детенцето се удавило. По случая беше заведено следствено дело, работи следовател столична следствена служба, но тъй като извършителят е малолетен, той не носи наказателна отговорност и спрямо него са взети възпитателни мерки. А какъв трябва да бъде подходът към едно дете, което е извършило престъпление? При всички случаи трябва да се види причината. Откъде идва, защо е извършено това престъпление. Някой склонил ли го е, някой накарал ли го е. И тук е хубаво да имаме връзка също с социални работници, защото не малко проблеми има в социалната сфера. Има деца, които крадат, защото нямат какво да ядат. Ние трябва да си говорим истината в очите и да знаем на къде отиваме. Има и такива деца, които крадат или правят грабежи, или правят други престъпления просто заради емоции. А ще продължиш ли с кражбите? Не, нали за това съм тук да се оправя. И оправяш ли се? Да. Как? Възпитават на тук, като си до ваканции. Поне ни правят били. Абсолютно никакви били ни правят. Връщам се на време. Нямам бягства. А после като излезеш, продължиш ли да се занимаваш с кражби? Няма да се занимавам. Решил си го? Да. Как го реши? Как стигна до това решение? Така. Като видях какво става за напред, па не ми се мисли, защото ако направя 18 години, ако направя някой глупост, ще ме вкарат в затвора. Дали това дете ще разбере, че върви надолу и че върши престъпления, както са за нас тези противообществени прояви, зависи от родителите. От отношението на местната комисия към разглеждане на така наречените възпитателни дела, които прокуратурата е възложила
като някаква мярка на хуманност към тези деца, защото те са още малки, може би не разбират какво вършат. А смятате ли, че е усложнена тази процедура по определяне на наказанието и прехвърлянето на документи от прокуратурата към тази комисия? Една такава преписка най-рано след 2-3 месеца отива в местната комисия. Има 1 месец законен, докато се проведе това възпитателно дело. Така, 2 месеца е в добрия случай, но има някои преписки, които изобщо не се връщат и в прокуратурата за вземане на отношение. Не са образувани дознания, не са образувани следствени дела, губят се някъде. Не можем да имаме по-кратка процедура, защото първо, ние имаме определени процесуални срокове по Закона за закрила на детето, с които сме съобразили Закона за борба срещу противообществените права на малолетни и непълнолетни. След това, ние в случая говорим за извършено криминално деяние. И когато е извършено това криминално деяние, ние не можем с лека ръка да го заклеймим този маловръстен. Нали всичко това трябва да бъде разгледано детайлно. Нали трябва да вникнем в психиката на маловръстния. Не е толкова важно какво точно е извършено, защото статистиката сочи, че 87 или 89% от деянията, които извършват маловръстните, са кражби. Ние трябва да стигнем до мотивите за извършване на деянието. Ние трябва да разберем защо това дете е извършило криминално деяние. Разтягането във времето означава несериозно отношение. И непълнолетния или малолетния, примерно, си казва, какво от това, ще съберат 3 лелки там, ще ми кажат за какво става въпрос и че аз ще им кажа, че повече няма така да правя и обаче после ще си правя каквото си искам и така нататък. Това е мисленето на днешните млади хора, а не малко и на родителите на тези хора. Само деца в неравностойно семейно положение или деца, живеещи в крайна бедност, ли извършват престъпления? Не, ние не правим такава разлика по отношение на социален или етнически произход. Не може да се каже, че престъпления извършват деца само в неравностойно семейно положение. Дори бих могла да кажа, че в последно време, особено по отношение на наркотиците, голяма част от деца, произхождащи от много добро семейство, от семейства на педагози, на лекари, на юристи, извършват престъпление. Деца, които са много добре задоволени материално. Проблема с детската престъпност е много съществен проблем. Много важен не само за нашата държава, важен е за всички държави, защото когато говорим за детска престъпност, това е нашето бъдещо поколение. Най-тежкото наказание, което може да получи едно дете, извършило престъпление, е присъдата. Тази присъда може да бъде изтърпяна на едно единствено място в България – поправителния дом в Бойчиновци. Тук в момента има 77 деца, като 7 от тях излежават присъда за убийство. В управителен дом Бойчиновци са настанени непълнолетни младежи на възраст от 14 до 18 години, като те са разпределени на 3 категории. Първите 2 са обвиняеми и подсъдими. Това са момчета с мярка за неотклонение и задържане по стража. И третата категория, това са осъдените с влязъл в сила присъда. А каква е разликата между този управителен дом и останалите места за лишаване от свобода в страната? Разликата е само в това, че тук е единственото място за настаняване на непълнолетни момчета. Иначе друга разлика няма. Всичко, което е регламентирано за работата с непълнолетните, го има в глава 11 на Закона за изпълнение на наказанието. Как работите с 7 деца, които са извършили убийство? В началото контактът с тях е много труден, защото не са склонни да се доверяват. Като типове се различават, но едно нещо ги обединява. Всичките са извършители на ситуативни убийства. Не са предумишлени, просто в дадената ситуация така се е случило, че се е стигнало до убийство.
Откъде си, Мариане? Град Ловеч. От колко време си тук в поправителния дом? 3 години. А какво си извършил? Опит за убийство. Ще ни разкажеш ли малко повече за това? Не желая. Имаш ли братя, сестри? Да. Един брат близнак и една по-малка сестричка. Как живееше преди това? В Ловеч? Добре. Аз също съм живял и в чужбина 10 години. В Холандия. Какво си правил там? Учил съм и съм работил като кетеринг менеджер. И сега си тук, Бойчинов. За съжаление. Съжаляваш ли за това, което си извършил? Съжалявам. Колко още време ще бъдеш тук? 4-5 години. Още 5 години ще бъдеш тук? Там някъде. Може и по-малко. Какво правите тук по цял ден? Как ви минава денят? Значи отивам и на библиотека, също имам една обогатена. Гледам и видео, касети, на басейн. Отивам и къпиме са телевизор горе, гледаме и не минава времето. Правиш ли някакви неща тук, които са по-различни от това, което си правил навън? Тук имам и... Трябва да спазвам и правилник. Все пак имам и правилник. Тук има правила? Да. Тъй като по-голяма част от нашите ученици са израснали в семейства, където образованието не е сред ценностите и приоритетите, по-голямата част от тях почти не са посещавали училище. Обикновено най-голям брой започват първи клас. Това са момчета на 16, 17, 18 години, които до сега не са посещавали училище. За да ги подготвим по-лесно да започват следващата учебна година, през лятото организираме такива ограмотителни курсове. Как се справят те с учебния процес? Определено мога да кажа, че е трудно, но пък проявяват и старание. При завършване на образователна степен те получават документ, който никъде не фигурира, никъде не пише, че са били настанени в поправителния дом. Една част от тях имат огромно желание да продължат образованието си и го продължават и навън. Подходът към всяко едно момче е строго индивидуален. Към всеки човек се подхожда спрямо неговите лични особености и спрямо това какво има нужда и какво му е потребно в случая. В момента провеждаме групова работа точно с извършители на тежки престъпления. В групата са включени 5 момчета, като желанието за това е те да са съгласни да участват. Самата ни групова работа е насочена към формиране на такива умения, които да им помогнат в бъдещия живот. Момчетата в началото бяха запознати с различни видове изкуства и с различни материали и техники, които се използват в изкуството по принцип. Хората си мислят, че убийците са нетърпеливи, претенциозни, избухливи, агресивни. Обаче самата работа показва, че те искат ли да постигнат нещо, са много упорити и проявяват много голямо търпение. Значи материалите са съвсем дребни, всичко се лепи на ръка с лепило. Успяват до този момент и все още интересът им е силен. Как минаваше живота ти преди това? С какво се занимаваше? Учил ли си? Учил съм. От колко време си тук? Година 6. Какво си извършил? Кража. На какво? Не ми се коментира. Колко време ще бъдеш тук още? Другата седмица си отивам. Чудесно. И какво мислиш да правиш от другата седмица вече? Продължа от начало. Как смяташ да го направиш? Да се събера с нашите, да се разбирам. Добре, нормално. Мъчно ли ти е за живота навън? Разбира се.
Смятате ли, че излежаването на една присъда тук в поправителния дом помага на тези деца и предпазва от извършване на нови престъпления, след като изтече тази присъда? Помага до такава степен, до която човек е имал желание и се е осъзнал. И е преценил, че за него затвора не е място за бъдещи изяви и бъдещ живот. Нещото, което пречи това да се случва по-често, е може би самата икономическа ситуация в страната, тъй като деца от малцинствата, които са от многодетни семейства, с лоши битови материални условия, излизайки навън, те попадат отново в същата ситуация. Един случай ще ви разкажа, значи момче от многодетно семейство. Той за първи път тук в дома, просто с очите съм си видяла как гледа четката за зъби и ме пита това за какво се използва. Значи самата работа с него беше насочена към това да спре да краде и тия неща да не ги повтаря. И неговите думи на отиване, преди да си тръгна, беха: госпожо, аз ще запомня това, което сте ми казали. Един ден ще го изпълня. На втория ден, като съм гладен, ще се сетя, че сте ми казвали нещо такова. На третия ден, когато съм гладен, направо отивам и крада. Към момента колегите извършват рутинна проверка на моторно превозно средство. Значи, тя се състои извършва се съответно справка по лична карта в дежурната част и справка на автомобила, дали е в масивите заведен като издържащ се МПС. Значи автопатрула получи сигнал от ОДЧ за лице, лежащо на тротуарната част пред Македония номер 10. За не повече от 3 минути автопатрулът се озовава на мястото, където е изпратен от дежурната част. Група почерпени младежи емоционално обсъждат нещо и твърдят, че човек в безпомощно състояние няма. Полицаите се уверяват, че наистина е така, но трябва да изяснят какво е предизвикало обаждането на телефон 166. Вие ли сте се обадили? Ама какво са правили? Едно момче лежеше с опънати крака долу, те го така. Полицаите откриват кой е подал сигнала. Това е жена, живееща на последния етаж в блока, където празнуват младежите. Къде сте на купон? Тя твърди, че в групичката е имало сбиване. Момчетата продължават да твърдят, че сред тях бит няма, но за да се уверят, че всичко е наред, полицаите решават да влязат и в заведението, където се провежда празненството. Тук се гонеха, едното момче се е напил. Играли са си, някой явно от възрастните хора в блока е решил, че го пребиват някой, обадил се е на вас и вие сте дошли. Както видите, момчета са заедно, влезнаха вътре. Момчето прави 18, правим си купона, няма проблем. Така живо и здраве на всички, ще помогат вас да влезете вътре, по-ти го по-спокойно, защото има хора, които спят. Да, окей, аз не мога да отговарям за всички. Вие се отговаряте за вас. На булевард Христо Ботев, недалеч от площад Македония, биват проверени десетки автомобили. За щастие, никой от водачите не дава положителна проба за алкохол. Констатирано е едно нарушение, за което е съставен акт – управление на МПС без предпазен колан.
По време на проверките, служителите на реда предупреждават водачите, че след 24 часа същата нощ влиза в сила новият закон за движение по пътищата, който предвижда по-сурови санкции за нарушителите. Пътниците в една от проверяваните коли се оказват въоръжени. Полицаите проверяват дали пистолетите им са законни. Оказва се, че няма нередност. Значи автопатрула получи сигнал току-що за простреляно лице на улица Люлин планина и Скобелев. Полицаите правят обстоен оглед на района и установяват, че простреляно лице няма. Няма. Надолу на църквата е силно осветлено и там е... В квартал Манастирски ливади, на улица сред много новопостроени кооперации, младеж забелязва човек в безпомощно състояние и решават да се обади в полицията. Повечето хора не биха го направили, нали знаеш? Реши, че трябва да го направиш, ще се обади на полицията. Да, аз обадих първо на линейката, ама 40 минути я чаках и... Ти седеше на булеварда и чакаш 40 минути да дойде линейка. И се обадих на полицията и дойдох. И това го наричаш дълг? Според мен, според други не знам, но според мен да. И случайно видя човека, не го познаваш? Миналко тук прибирах се, бях с компания и го видях, звъннах. Можеше и да го подмина. На мястото идва линейка, като лекар установява, че няма опасност за здравето на човека, чийто проблем тази вечер се оказва алкохолът. След консултация с медицинските лица, полицаите викат кола на изтрезвителя, където мъжът най-вероятно ще прекара остатъка от нощта. Петрол. Енергия за хората.